Двамата престъпници, които избягаха от Софийския затвор, още са в неизвестност. От два дни Виктор Стефанов и Теодор Панайотов са обявени за международно издирване. Под засилена охрана са границите, входовете и изходите на магистралите. Бягството от затвора предизвика и политическа буря. Депутатите привикаха министрите на правосъдието и на вътрешните работи, а по искане на премиера оставки подадоха началникът на главна дирекция изпълнение на наказанията и шефът на Централния Софийски затвор.